Готови сме за зимата. Това заявиха от общината на свикане от областния управител щаб за действие при бедствия. Обясниха, че са си взели бележка от миналата зима, когато имало някои проблеми, главно с заледяванията на пътищата и разчистването на улици с паркирани автомобили. Някои от улиците в същото време в централната част на града и в кварталите се поддържаха от техника, която не разполага с устройства за разпръскване и третиране на препарати, като основно се използваха колесни трактори с гребла. На тези места снегопочистването не бе особено качествено поради липса на препарат за третиране на пътната настилка. Допълнително затруднения създаваха и паркиралите в двете платна по тези места пътни превозни средства. Визирам най-вече улиците Моткурова, Виден, Неофит, Рилски и други. Проблемът с паркирането е може би най-големия проблем за извършване на качествено снегопочистване и зимно поддържане, особено в тесните улички. През настоящия зимен сезон сме планирали използването на малогабаритна снегопочистваща техника за улици с малка ширина, както в централната част, така в кварталите и за тротуарите. Остава да видим, като завали първия по-обилен сняг, дали готовността за справяне с зимните условия е реална или пак ще вадим закъсали автомобили по главните пътища.